Да, аз специално донесах диска, който издадахме миналата година с американската компания Paris Records. Да го покажем. Ето го. Paris Records. Кой издаваше Paris Records? Paris Records е една огромна музикална американска компания, в която артисти на тази компания са примерно един от китаристите на група Kiss, Брус Кулик, Майкъл Шенкер груп, групи световни имена като Warrant, LA Guns, Ози с проект участва миналата година като артист на тази компания. И как стана така, че Big Mama Scandal успяхте да пробиете, защото това си е пробив на американския пазар? Да. Макар, че... Искам първо да кажа, че наистина това е един много голям успех за нас. И не само за нас, но за България, въобще за български музиканти. Защото до сега, да съм направил справка, българска група не е издавала с такава компания от такъв калибър. Въобще американска. Американската компания Paris Records има световно разпространение на техните артисти. Имат 7 радиа, като менеджментът е страшно железен. 7-те радиа има едно радио 305, което може да се слуша онлайн в интернет. И предложението, ние да разкажем малко за историята, изпратихме 3 песни, като се наредихме на опашката с групи по целия свят, които си изпращат свои демозаписи. Големият успех се състои в това, че първо песента е записана в България. По принцип в Европа и в Америка не признават песните, които са записани, не говоря за опера или за народна музика. В рока не признават този звук, който е в световен мащаб. Тук песните се изпращат на тракове, т.е. на отделните инструменти са записани на отделни писти и там се мастерират, смесват и така нататък. Ние изпратихме песен, All This Time се казва парчето. Много добре го знаем. След което получихме лично от президента на Paris Records, мистер Том Матърс, на когото съм много благодарен и бих с най-голяма радост му казал хай, тук от екрана, който ни предложи лично той в имейл да ни включи в тая компилация. Компилацията се казва Paris Network Worldwide CD номер 2, което означава по целия свят, Worldwide, по целия свят, с групи от Канада, Щатите, има една от Испания, една от Лондон, две от Италия и Big Mama Scandal е единствената група от Източна Европа, която е включена в този диск. Може да си представите колко бяхме замаяни от това предложение и колко наистина точно думата е замаяни. След това изчакахме, първата партида беше открадната по пътя, дискове, които трябваше да... Верно. Да, и втората партида, слава Богу, пристигна до България. В диска, само да кажа, мога ли да кажа няколко подробности? Значи, договора, който ни изпратиха и ние подписахме по интернет, задължава групите да рекламират диска в собствените си държави. Значи, в този диск има групи от Калифорния, от Тексас, от Дания, от Пенсилвания. Може да чуете диска и Big Mama Scandal ще бъдат чути в Канада, в Вашингтон, Небраска, което е на север, отново Дания, Испания няма как да... Джорджия, Швейцария, Лондон, има Испания, да, 2 групи от Италия, Ню Йорк и България. Да, тук, за съжаление, диска не е издаден в България, но ние направихме възможност да го рекламираме колкото можахме. Срещнахме така различно реакция от медиите, но важното е, че... Чакай да го покажа още един път, факт, че да не кажеш скромно. Да. Ето тук пише Big Mama Scandal. Да. Така, значи, много голям успех. Много голям успех за българската музика, защото все пак тези, които наистина държат на българската музика, биха могли да се гордеят с това нещо. Сега в момента цял албум сме записали и се надяваме също да бъде издаден от Paris Records. Имаме и други предложения, малко по-нататък в предаването ще ти разкажа. Добре.
И какво да кажа на скъпи зрители, безумно сме щастливи от този факт. Обаче, аз знам, другите момчета не ги познавам толкова добре, но с теб се знаем отдавна. Вие сте скромни и някак си, ако беше някой дето да се дуе и да се фука, щеше да изоре земята с тая новина. Ти как я съобщи така между другото? Значи, различно реакцията ни е точно на хора, които отдавна се занимават с музика. Не е... Очаквахте ли го този успех в такъв случай? Ние сме си мечтали в най-такива големите си мечти да издадеме с американска компания. Това е основната идея на Big Mama Scandal от начало, още от 1991 година, пейки на английски, защото в България положението не е никак добро и не става никак по-добро, ами става по-лошо, особено с интернет. Така че, диска, искам да кажа нещо, се опитах да го копирам. Запази тая история за копирането. Разговорът ни, госпожи и господа, с Сиво Гочев и Big Mama Scandal продължава след малко. Everybody has a secret. Everybody has a lie. You'd be that we could miss it. Come on, listen, let us try. 'Cause every day without you, I'm my dreamer. And every night without you, I'm my sinner. Don't we ever have a reason? Don't we ever miss one love? Troubles. Now we're free to let it fall. 'Cause every day without you, I'm not dreamer. And every night without you, I'm not sinner. Just come with me, take my hand. Just come with me, it's not the end. Just come with me, take my hand. Just come with me. Just come with me, yeah. Just come with me. Cause every day without you, I'm my dreamer. And every night without you, I'm my sinner. Just come with me.